Арена София 3-2 автобуса до обзор. Нека да посрещнем сборния полисменти! Директно от клуб Волейбол Град София! Участвам на мача тази вечер! Николай Ван Гео! 5, 4, 3, 2, 1, старт! I say start! Let's go.
sound, you kill it. So don't stop, get it until you shed it. And watch the way I navigate. Man, with your gear. Което се провежда тук на Beach Bar Avantgarde. Не забравяйте утре от 22 часа.